Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Let's do this! Хвараме бяс! Сега ще избия всички, ще ми прехапа вратовете и ще ми направя на кайма и ще скъсам тия слушалки, защото ме дразнят. Somebody just died. Никой не се качи. То спич пада на там. Аз го иначе отцепнах. Крадеца с мене. Ай! Кой си ти, бе? Когато носът ти е запушен, се опитваш да дишаш. Катана Пауър. Пак нещо ми има на брадичката, бе. Мале, защо този герой никога... Трябва да правя пластична операция, никой да не го познава. Просто... На здраве. Чакай, брат, не съм кикнал. Някой да тръгне пръв. Аз няма да бъда първи. Оке-доке. Let's go! Фак! Не, брат, тъкно! Си вика май, качих си. Айде, не, се качих. Това беше на косъм. Мале, трупове хвърчат! Не! Защо лети толкова тази тъпа кола, бе? Не! Ох, реброто! Чакайте, останаха... Усещам, че това ще бъде достатъчно. Да, точно. Оу, да! Дай, крадец! Давай, крадец! Go die, bitches! Винаги ще губиш, брат. Винаги от мене. Помни думата ми. От мене винаги се губи. Така. Я да видим сега кой ще бъде първата ни жертва. Фокусирал съм бате монстр, чу. Така, този го цели пичага. Леле, някой се качи. Хазарта! Хазарта го рекна! Асистит! Уцери го. MLG! Не мога да го рекна така. Но, мисля, че направо ги размазахме. Дори да не направих много убийства... Не! Бум! Направо го изкарах от това! Е, това е! Това е да си машина! Силата да бъдеш... Сила. Лойка. Пак ли си, бе? Добре, то спич умря. Време за този там. Нещо не ми стрел на мишката. Брато, ти си най-лесен. Асистът. Добре, кажете ми колко хиляди асиста направих аз. Значи всеки втори кил е асист за мен. Why?
Why do that? Да, през стената, рект. Кой се хвърли, бе? Хазарта. Хазарт. Защо то спич няма за меко? Ау, ето го. Така. Оу, май гад, да, това ще бъде епик. Това ще бъде епик, лоха, глеца. Брат, давай. Давай, чакам те. Чакам момента. Да стрелна. Ох, така не се вижда. Ааа, фак, ай тръгвай, брат. Мале. Само да ми дойде. Той не ще да тръгне, бе. А, чакайте. Къде тръгна? Само някой да не ме... Някой ме бута в гръб! Какво прави този пич? Брат, просто тръгни! То е ясно, че загубихте! Ах, хе-хе-хе-хе-хе. Тома нямах повече коли, ама отсре... Кой направи тази компания да умра? Мале! Мале, си плати! Време за четвърти, може би финален рунд, ако отново ги направя на кайма. Хварах муцаката, така че... Мисля, че ще бъде изи да се кача. Но проблемът е аз дори да се кача... Дали ще оживея, защото все пак от началото ще бъдат много маймуни горе. Гледайте само, гледайте, то в джунглата няма толкова маймуни. Така. Давайте. Давай, Димитри, давай! Мале. Уху! Аз леко го прескочих той. Така. То спак път не се качик. Ух, реброто. А, то спич се слезе с колата и какво като? И какво като, брат, аз са като се кача горе и ги убия. Аз са като се кача горе, а те са с пистолети. И какво като сте с пистолети, бе? Давай, крадец! Изнасилвай! Къде отиде то? Аз нямам пистолет. Майната ти! Лох, прострелваме. Факър! Факър, читър, скитър! Уби ме! Така. Рунд 5. Дали ще има невероятно завръщане или ще има... Естествено, очакван край. Така, би трябвало със снайперите да ги направим на каймичка. Аз убих някой. О, ле. То си изтърбуши, То си го гръмнах. Тук не се знае какво става. Воу! Пичове! Не, как оцеля? Животно! Човек, хора, видяхте ли на колко кръв остана? Човек, хора, беше забавно. То спич. Их, не успях да го убия във въздух още. Асистент. Крадец! Ех, това приятел, че оживя. Еми, това е GG. Двама човека останаха. Не мисля, че те е реално крадец. Не си играй с нервичките ми. Защото те са... Ех.
Крадец! Това, че крадеш, не означава, че ти давам да ми откраднеш тялото. Брат, не виждам. Време е да го унищожим. Не виждам. Е, ми скопнаха го, защото някой реши да ми пречи, ама... Все пак, матч уинър, естествено. Аз кога губя на снайперзите? Никога.